Здравейте, приятели! Днеска се включвам набързо. Пак ще има екстремни положения. В момента се намирам в Енигерлох. Трябва да разтоварвам на един табан на високо. Както гледам, и сняг е наваляло. Ще бъде интересно, мисля, че ще бъде интересно. Сега ще видим. Забравих да кажа, ако гледат диспонентите, хубаво да гледат къде ни изпращат. Време е да отворим, приятели, брезента, да разтоварим тази гняз. Хубаво време. И снегът така се повалява по-малко. И така, приятели, разтоварихме тази смрад. Ами сега да видим как ще се връщаме по същия път надолу. Гледайте за какво става на въпрос, какъв баир, какво чудо. И така, да ви кажа, успях, приятели, но си е доста рискувано и е доста опасно. Тук трябва толкова внимателно, особено сега в това лошо време, хлъзгаво, кал и с този нисък камион. Този камион въобще не е за тая работа, но както и да е. Но какво се прави? Като ти кажат, отивай там, отиваш. Щом е работа, трябва да се работи. И така, приятели, хубав ден от мен, бъдете живи и здрави и до следващия път.